Добър вечер на всички и благодаря, че отделихте време, за да дойдете на този дебат. Аз не произхождам от семейство на бежанци, но за сметка на това последните, може би над 4 години вече, съм активно се така се занимавам в сферата, в бежанската мигрантска сфера. За първи път през 2012 година, когато започнах да доброволствам към една организация с името Център за правна помощ Глас България, която е фокусирана върху предоставянето на правна помощ за мигранти, които не могат да си позволят да заплатят такава. И от тогава насам съм така изкъсно следа сферата. Видно от това и видно от представянето, аз ще защитавам тезата, че ние имаме нужда от по-отворени граници. Казвам по-отворени не случайно, защото искам да по този начин да маркирам това, че част от разговора за отворени или затворени граници, когато защитавам тезата за отворени граници, е как точно и колко ще бъдат отворени границите. Това е една вметка, която искам да направя, защото това е важно. Също така искам да поясня, че въпреки рамката на дебата, аз ще говоря за мигранти, не за бежанци. Тъй като за тези 4 години, честно казано, се уморих от изкуственото разделение между икономически мигранти и бежанци. За мен крайната нищета е не по-малко погубваща от живота в военен конфликт. Затова аз използвам мигранти като едно всеобхватно и включващо понятие, за разлика от по-тясното понятие бежанци. Основното, което искам да кажа тази вечер, е, че като че ли днешният дебат вече е решен, тъй като десетилетия наред след Втората световна война, всъщност границите са затворени. Имиграцията е изключително рестриктивно контролирана. Това не ни донесе нищо друго, освен смърт по нашите граници и страдания и никакви ползи от това. Така че моята основна теза е защо да продължаваме да го правиме. Предполагам всички от вас, по-скоро не всички, но предполагам част от вас са чували изразът крепостта Европа, но не в смисъла на крепостта Европа от Втората световна война, но в смисъла на крепостта Европа от след Втората световна война, която е понятие, описващо рестриктивната миграционна политика на, да кажем, Европейския съюз, понятие, което има физически измерения. Крепостта Европа съществува. Тя е крепост. Има огради, първата от които беше построена през 1993 година, поне по мои познания първата, в Испания, в ексклава Селута на африканска територия. Испания построи една ограда, която последствие Дунат гради, тъй като не беше достатъчно висока, за да спира мигрантите, които искат да стигнат до европейския континент. Последствие тази ограда не беше единствената. Последствие тя последваха и други редица огради, като например българската, като например гръцката на турската граница, унгарската, оградата в Мелила, също ексклав на африканска територия и кой знае още колко други ще последват, ако продължаваме в същия дух. Всички те са построени, всички тези огради са построени, разбира се, съгласно на държавите, които ги построят, но не и на последно място съгласно на Европейския съюз. Те са тяхна политика на държавите и на Европейския съюз, макар и не винаги да са експлицитно формулирани, макар и не винаги тази политика да е експлицитно формулирана. И всъщност не са само физическите граници, не са само оградите. Нека ви дам и друг пример. Съществува един фонд, една програма Solid на Европейската комисия, която цели да подпомогне държавите членки в областта на миграцията. За програмния период от 2007 до 2013 година тази програма беше захранена с 4 милиарда евро. Над 60% от тази сума беше похарчена за гранични съоръжения, гранична техника като камери и други проследяващи устройства и всякаква друга техника, която позволява по-ефективното препятстване на прекосяването на границите от хора, които искат да дойдат в Европа. Едва 10% от тези 4 милиарда евро отидоха за подобряване на приема на тези хора и за тяхната интеграция. И когато говорим, че границите вече са затворени,
трябва да имаме предвид и че освен физическите прегради, те са затворени посредством голяма доза насилие. Предполагам, много от вас са попадали на доклади, защото те вече станаха твърде много на организации като Human Rights Watch, като Amnesty International, като Border Monitoring, които докладват системно насилие по европейските граници с цел отблъскване на хората, та дори и в българския контекст, та дори и журналистически разследвания, които не водят всъщност до никакви мерки от страна на българската държава, като например една скрита камера през 2013 на Георги Тотев и Росен Цветков, в която те записаха български гранични служители, които казваха, и сега ще ви цитирам, един началник вика, влезнат ли в българско, бой-бой и обратно откъдето са дошли. Ето защо ви казвам, че ние вече сме затворили границите и то преди доста време. Имаме си емпирични данни, съвсем реални, до какво води това ни решение. Според проекта Мигрантските досиета, за периода от 2000 до 2014 година 23 000 души са загинали в опит да достигнат до европейския континент. 23 000 души. Само за първите 9 месеца от 2015 са загинали 3 000 други. Всичко това е в резултат на безспорния факт, че границите са затворени, легални пътища за тези, които бягат от нищета, от преследване или от каквото и да било друго, няма. Няма начин по който, просто няма. Не съществува начин по който да вземе един сириец, като най-популярния случай, по който един сириец ще си извади виза и паспорт и на, както много хора съветват, ще мине през контролно-пропускателния пункт на Калотина. Това не може да се случи. И въпреки всички тези физически прегради и насилие, до сега през 2015 710 000 мигранти са пресекли европейските граници. До края на годината тази бройка вероятно ще надскочи три пъти бройката от 2014 година. Какво ни казва това за затворените граници? Тогава ще ускоря, що ми оставя една минута. Спират ли те хората да продължават да искат да мигрират? Препятстват ли те тяхната миграция? Моята теза е, че затворените граници не могат да спрат миграцията. Те не са решение. Миграцията е неизбежна. Хората винаги са мигрирали, особено днес, когато в света има толкова много конфликтни точки. Особено днес, когато неравенствата в световен мащаб са толкова големи. Ако през 19 век огромните миграционни потоци са били предизвикани от разлики в доходите от рода на 2 към 1 до 4 към 1 в полза на приемащата държава, днес разликите в доходите в този мащаб наскачат 10 към 1. Има един известен икономист, който занимава с въпросите за миграцията и по-настоящем е професор в Харвард, Лан Причет. Той дискутира посочената неизбежност и говори за неудържимите сили на миграцията. Тя е неудържима, наистина, но това не бива да ни плаши, защото тя не е разрушителна, както много хора, почиващи на никакви данни, се опитват да ни внушат. Няма нито едно проучване, поне което аз знам, съм се потрудил да прочета доста, което достига до извода, че по-отворени граници е равно на масово преселение, което достига до извода, че по-отворени граници ще означава, че ще бъдем залети, че цяла Африка ще се пресели тук. Това са митове и те са исторически неиздържани също така. Напротив, обратно, има редица авторитетни проучвания, които сочат, че по-отворените граници биха могли да доведат до огромни плюсове, дори за нас явно е, че водят до огромни плюсове за мигрантите. Само един пример, един бърз пример. През 2006 година над 500 американски и чуждестранни икономисти, университетски преподаватели и практикуващи икономисти, в това число 5 Нобелови лауреати, подписват и изпращат петиция до президента на САЩ по това време Буш, в която казват: докато един малък процент американци изпитват леко отрицателен ефект от имиграцията, значително повече американци печелят и то много от нея. Ползите от имиграцията надхвърлят значително загубите. Не бива да забравяме също, че имиграцията е най-голямата програма за борба с бедността, която ние някога като човечество сме сътворявали. Благодаря. Мерси, Боби.